Are you crazy? Are you crazy? Are you crazy? Are you crazy? Must be stupid if you think that we can start again. Здравейте, аз съм Марията и това е едно survival, което почвам специално за YouTube, защото просто ми беше много тъпо. Иначе ще си качвам и на отделни игри. Тук събрах малко дърво и ме спална до крави, което е много добре. И сега ще ги ще ги убия. Малко така се бъркам. И днес е супер слънчевия ден. Тък му така за снимане малко. И ако чувате някакви птици, то това е отвънка. Защото има някакви гадни птици, които постоянно пищат и така нататък. Да спалнаме до кравички, както казах вече, което е хубаво. И сега ще ги убивам, но ще си пазя ето това, кожата, защото ако искам да си правя enchanting table по-нататък, ще ми потрябва за книги, нали? Знаете как става. Направих грешката в един survival в V-Box да не убивам крави и стигна момента да си правя enchanting table и никъде нямаше крави, затова ще се възползвам. И другото, което е, имам минимап, това е много по-хубаво, нали, така ще намирам по-лесно храна и както виждате се вижда прекрасно. Това е единственият проблем, като го направя на голям екран и е ужасно, бих казала, но както и да е. Не съм си имала доста време, за което се извинявам, защото просто няма възможност. И тук има супер много крави. По дяволите. Как има толкова много крави в един свят, това не мога да го обясня. Виждате, гледайте какво става. Ужас. И значи този епизод, първи, дето се води, нали, ще си събирам ресурси, а във втория ще си направим къща. Може да снимам някои неща така извън кадър, докато нали не снимам. Просто защото може да ви е много скучно. Примерно ако искам да събирам дърво, няма целият епизод да гледате как събирам дърво или да ходя в някой равин или пещера. Просто няма да ви е интересно според мен и тя ще ви се реванширам, защото утре не знам дали ще качвам, но вече ще се надявам да качвам по-често. Така, сега събирам още малко дърво и ще си намеря още храна и малко камък, защото няма да седа с дървени айтеми до края на живота си. Така. Надявам се да намерим доста интересни неща и както казах има доста крави тук, което е добре, но овце не виждам. Това ще по-добре. Значи искам да се устроим на някакво много хубаво местенце така, нали, за къща. Аз първо ще си намеря място, може и в този епизод да я построим, но не знам. Просто искам тази поредица да я развия доста така дълго, света много ми харесва. И там горе нещо видях хубава долинка. Тук какво си имаме? Равин или някаква пещеричка. Тези долина ми харесва, може някъде там горе да се устроя или направо е там. Но първо, тук си имаме пещеричка с едно зомби. Колко сладко. Някакво горящо човече, приятелче, което надявам се да ни убие. Още в първия епизод. Малко лагна. Да не снимам с Фрапс. Не снимам с Фрапс, защото не знам, просто тази програма не ме радва за снимане, много ми лаги с нея, забива ми и е ужасно.
Това зомби сега да не ме види да си качи тук, защото не знам какво ще правя. Бързо да си направя един каменен меч и една кирка. Предполагам, да. И да съберем още камък. Надявам се да ви е интересно всичко това, което правим сега. Събираме ресурси, мисля, че е интересно. И за първи епизод намерихме айрон. Това е добре, според мен. Тук, докато зомбито ми е видяло, ще си покопая малко. Се надявам да намеря кол, защото ще ми трябва. Не мисля първи епизод да съм написала, ако стане по-напечено, така ще съм първата нощ, само за да си набавя айтеми. Но не знам. Ще видим как ще се развият нещата. Иначе сега ще гледам клипа да е поне 15-20 минутки, за да е интересно. И да, на английски ми е Майнкрафта, предполагам, че няма проблеми, защото аз си разбирам английски, някои неща много така, ама това е много рядко. Така че, да. Не знам колко камък. 53. Добре. Крава. Сладко, но ще я бутна, защото съм лоша. Не, няма. Добре, тук има прекалено... Какво направих? Стига да е. Моя грешка. Добре. Пускам се на Peaceful. Просто за малко. Защото... Да. Не знам с какво. Cool. Перфектно. Добре. Да видим малко настройките. Ще си го сетна. Пещера. Да. Добре. Окей. Първо малко кол, защото ще ми трябва факли. Точно всичкия кол. И да. Не знам дали ми е забавно да ме гледате как събирам кол, но предполагам, че... Не знам. Така да се виждаме малко. Да се вижда какво правя, че... Айрон. Добре. Мисля, че е добре, че намерихме айрон и кол. За първи клип, така първи епизод, е перфектно даже, защото... Не знам. Наистина не знам. Добре. Значи, обирам тук всичкия айрон. И си заминавам, защото имам чекпоинт и ми е проблем да се върна. Това е хубавото на минимапа. И някакви откачалки долу викат. За което се извинявам, ако се чува. Просто са някакви супер тъпите и смешни и не знам за какво викат, сигурно са пияни. Нищо чудно. Да, как викат, много ме дразнат. Прозорецът е отворен. Добре, тук няма нищо. Добре, стак камък, айрон, такова. Айрон, кол, мисля, че е добре за първи епизод. Така, но няма да го свършвам все още. Искам да разгледам терена и какво ще ни очаква, но не съм си намерила овце. Ще прекарам на Peaceful май. Така си мисля. Нито една овца. Това е лошо. Значи крави, равин, обаче овца няма. Овце поне. Никакви овце няма тук. Защо така?
Защо? И аз не знам. За сега виждам само един вълк и една крава, които няма да убивам, за да ми правят компанийка. Защото се чувствам прекалено сама така. Още една крава в далечината. И този луч ме кефи, че е така. Добре, искам да изляза от тук. Това значи... Добре, сега търсим овце. Откъм спрямо пещери. Крави. Много крави. Нито една овца. Много яко. Абе, защо има толкова много крави, бе? О, боже. Гледайте, ужас. О, как викат тея идиоти долу, които ме дразнат прасета. О, овце. Добре, знай си. Ветрата има там. И да, ето. Ей, овце. Добре, само 3 ми... Не. Добре. Сега. Тук ще си... Нямах ли 3 вълна, бе? Омага. Съжалявам за попагала ми. Да. Добре. Сега да си направим легло. Ще се устроим за първа нощ. И да. Ето тук. Така. И едно честче. Ето тук и лягаме да спим. Така ми бъгва малко в главата, нали, на героя, за което се извинявам. И ето тук вече мисля да прекъснем, защото за този епизод е достатъчно. Надявам се да ви е харесал, съжалявам за попагала ми. И дайте по едно лайкче. И така, ами да, хора, това беше от мен и